ставаше от масичките. Момичета има ли още момичета? Естинка момичелици. Дора! Бъдете ги на мама и на тати. И се върнете как тогава. И се върнете от втори, мама и тати там дари. И се върнете как тогава. На мама и тати. Има ли още момичета? Роси, да мама и Роси. Всеки да вземе по едно свече, има за всички. Мъж, мама къде е? Егин, мама къде е? Мама къде е? И пак седнете на столчетата. Денис и Кирил чакам. Скъпи гости, мили родители, това беше един празник, подготвен от децата. Искам да им благодаря най-напред за децата, за труда, който положиха, за това, че успяха да изтърпят нашите нерви и настроения, за да може този празник да стане наистина празник за вас и за тях. Надявам се, че ви е харесало. И за това, и понеже ние с госпожа Терезиева решихме, тъй като мина всичко много добре според нас, всеки труд трябва да бъде възнаграден. Това е при нас е традиция. 3 дена ще има само игри и развлечения. Това ще бъде награда за техния труд. Това е.